Веднага след обаждането е подаден сигнал на телефон 112 и на място са пристигнали екипи на полицията, които са направили проверка. За 30 минути от сградата са евакуирани всички пациенти и персонала на лечебното заведение. Наложило се лекарите да изнесат с носилки трима души в много тежко състояние. От ръководството на болницата предполагат, че най-вероятно става въпрос за фалшив сигнал и се надяват час по-скоро да бъде издирен автора на злоумишленото обаждане. Толкова бързо се изнесахме всички. Това са 9 етажа. Притесних се, разбира се, гледам полицейски. Аз помислих, че има някаква катастрофа в първия момент. Те болни хора тук, вие що не дойдете да снимате как ги изкарват с носилки, с работи? Може да е нещо, някакво предупреждение. Или пък просто някой си играе с нас.